Здравейте! Ще ви представя схема на масна тъкан и въглехидратна обмяна в нея. Първо, нека започнем с една голяма масна клетка. Така. И откъде постъпва глюкозата в нея? Как постъпва? Това става първо с помощта на широко разпространения ГУТ номер 1, който пренася глюкоза при нормални кръвнозахарни нива. И разбира се, ГУТ 4, един специфичен ГУТ, който стои неактивен в цитозола и който се активира само от командата от инсулин. Така че инсулинът активира неговата поява на мембраната. Кога става това? След нахранване, когато се отделя самият инсулин. Така че глюкозата нахлува и през него. Каква е съдбата на глюкозата вътре в масната тъкан? Главната съдба е да се превърне в триацилглицероли. Това става, като първо глюкозата се превръща в пируват чрез гликолиза. След това той става ацетил-КоА чрез окислително декарбоксилиране. След това ацетил-КоА се използва като субстрат за синтеза на масни киселини. До тук имаме първия субстрат за синтеза на триацилглицероли. Следващия субстрат, за да се получат триацилглицероли, е необходимо да имаме основата, наречена глицерол-трифосфат. Това е проблема. Как да го получим? В масната тъкан липсва ензима глицерол-киназа, така че той не може да бъде получен от глицерол. Единственият вариант е да бъде получен от една от триозите на гликолиза, която се нарича дихидроксиацетон-фосфат. И само с една реакция, с глицерол-трифосфат дехидрогеназа, става глицерол-трифосфат. Тоест, за да получим това, на нас не е необходима глюкоза, за да станат 3 ацилглицероли. Тоест, как се синтезират мазнини в масната клетка? От какво? От въглехидрати. Трябва да имаме въглехидратно хранене, глюкоза, за да се получи основата на 3 ацилглицерола. Защото масните киселини могат да се получат и готови. Но глицерол-трифосфата не може в масната тъкан. След това всичките тези процеси се активират от инсулин. Самата гликолиза от инсулин. Тук е гликолиза от инсулин. Окислителното декарбоксилиране от инсулин. Синтеза на масни киселини също инсулин. След това синтезата на ТАК също от инсулин. Освен този процес от към въглехидратна обмяна се извършва още един с много голяма значимост в масната тъкан, а това е пентозофосфатният път. Пентозофосфатният път тук се извършва с една основна цел – получаване на надфосфат H, защото той е необходим за ето този процес на синтеза на масни киселини, като биосинтезен процес. Също тук се извършва и синтеза на холестерол, така че за тези синтезни процеси е необходимо задължително да има надфосфат H. А откъде идва той? От ПФП. А откъде идва ПФП? Пак от глюкоза. Така че, за да се осигури този процес, трябва да има въглехидратно хранене. Друг процес, който се извършва тук, това е контрапроцеса, обратният на синтеза, това е разграждането на триацилглицероли до двата крайни продукта, това са чизглицерол и масни киселини. От какво се активират този процес? Този процес се активира от, разбира се, контраинсуларните хормони, това са адреналин, глюкагон и други контраинсуларни, които активират основния регулаторен ензим, хормон чувствителна липаза, активен в фосфоформа, естествено. Каква е съдбата на крайните получени продукти от разграждането на ТАК? Глицеролът заминава в черен дроб за ГНГ, глюконеогенеза. Масните киселини отделят се в кръвта, свързани с албумин. Те се транспортират до различни органи. Представих ви схема на масна тъкан, въглехидратна обмяна.